Карлайл, по покана на Карл, останах доста повече от планираното, което пък ми даде възможност да се синхронизирам с следващия си хост в Глазгоу, където бях предвидила 3-4 дни преди да продължа на север. Пейзажите край прозореца не ми позволяваха да скучая. Иначе пътуването беше поредица от облаци с дъжд и облаци без дъжд. И по-често облаци с дъжд. Моя чест следващия ден беше ведър и слънчев. Само напомням, че е началото на януари. Първата спирка от обиколката ми беше музея Ривърсайд, който тотално ме очарова. Още от входа се озоваваме в един различен свят, чрез реконструкцията на улица Келвин, която чудесно пресъздава атмосферата на Глазго от 30-те години на миналия век, включително реплики в пълен мащаб на кафене, фотостудио, обущарница, станция на метрото и така нататък и така нататък. Оказа се, че не само в Единбург, но и в Глазго повечето музеи са безплатни и този беше един от тях. Да, знам, че и в България имаме подобен ретро-музеят във Варна. Там обаче никога не съм била, именно заради солената му цена, така че не мога да ги сравнявам, а и не искам. Този ме прения изцяло. Yeah? Oh, what's happened? Queen is dead, Mr. Cameron. Queen Victoria herself happened yesterday, January 22nd, 19... Автобуси, тролейбуси, трамвайни мотриси и влакове показват еволюцията на системата за обществен транспорт в Глазго през годините. Музеят преди се е намирал другаде и е бил известен като музей на транспорта в Глазго. Така че изобщо не е изненада, че и сега помещава много от съществуващите му колекции. Производството на локомотиви някога е било значима индустрия в Глазго и музеят гордо демонстрира железопътното наследство на града.
Музеят съхранява и най-стария оцелял велосипед с педали, както и водеща в света колекция от шотландски автомобили и камиони, включително пионерски екземпляри от шотландските производители. Аз не разбирам много от автомобили. Всъщност, изобщо не разбирам от автомобили. Това обаче изобщо не ми пречи да обикалям с зяпнала уста омагьосана наоколо. Няма да ви отекчавам с повече факти. Те са там, в интернет, за всеки, който има нужда от подробности. Обикновено, съставяйки план за разходка, просто разглеждам внимателно картата, избирам си за отправни точки няколко от нещата привлекли вниманието ми и пускам навигацията да състави маршрута. Апликацията, която ползвам, е просто чудесна за целта. И така, след Риверсайд попаднах на следващия безплатен музей – художествената галерия и музей Келвингроув. Съвсем не съм изненадана, че това се оказа една от най-популярните атракции за посетителите в Шотландия и всъщност най-посещавания музей на Обединеното кралство извън Лондон. Проектиран като дворец на изящните изкуства, той е открит през 1901 за международната изложба в Глазгоу. Централната част на централната зала представлява концертен тръбен орган, който имах късмета да чуя на живо. Музеят разполага с 22 галерии с редица експонати от различни области. Сградата сама по себе си е с невероятна архитектура. Има градски мит, че сградата е била построена случайно отзад напред и архитектът скочил от една от кулите в отчаяние, когато осъзнал грешката си. В действителност, големия вход винаги е бил предназначен да гледа към парк Келвингроув. И така, през парка по кривите улички към центъра. Само да напомня, че е началото на януари и в 4 след обед вече започва да се стъмва. Толкова за днес. На влака и обратно към дивана на Couchsurfing Hostel. На следващия ден обиколката мина отново през Келвингроув, през парка и към университета и музея Хантериан. Отдалеч видях и сградата на библиотеката, но не стигнах до нея. Беше неделя, малко безмислено да се опитвам. Макар че, за моя изненада и за разлика от у дома, всички музеи и галерии работят през уикенда, което си е абсолютно логично, мисля.
Университетът също беше отворен, поне унази му част, предназначена за посетители. От 1870 година основният му кампус е в Гилмор Хил, Уест Енд, като редица университетски сгради са разположени на други места из града. Това е четвъртия най-стар университет в англоязичния свят и един от 4 древни университети в Шотландия. Заедно с тези в Единбург, Абърдин и Сейнт Андрюс, той е част от шотландското просвещение през 18 век. И днес пази мястото си сред 100 най-добри университети в света. Антериан е комплекс от музеи, разположени и управлявани от Университета на Глазгоу, като това е най-стария музей в Шотландия. Когато през 1783 Уилям Хънтър, шотландски анатом и лекар, умира в Лондон, той завещава огромните си и разнообразни колекции да бъдат дарени на университета в Глазго. Това дарение всъщност се превръща в ядрото на музея, който обаче с годините значително се разраства и към днешна дата съдържа с множество различни дарени колекции. Музеят има няколко различни клона, намиращи се в различни сгради на университета, като аз посетих само основния от тях, тъй като имах важна задача да стигна до центъра, да намеря няколко от големите магазини за туристическа екипировка и да си купя туристически боти, тъй като моите буквално се разпадаха в движение. И нямах опцията за онлайн поръчка, тъй като не се задържах достатъчно дълго на едно място, така че сега беше момента в големия град да намеря нещо. А и беше малко след празниците, да можеше и да хвана някое намаление, нали? Така и не ми се получи това с обувките. Независимо от обикалянето, така и не намерих нещо, което да отговаря на изискванията ми за комфорт и цена. Най-вече цена. Понеже следващия ми хост беше предложил да остана колкото искам, си оговорих да направя онлайн поръчка до техния адрес и така да решим дилемата. Да се върнем на музея. Оговорих се с хоста ми да остана един ден допълнително. И между другото беше забавно да наблюдавам постилането на трева. Теоретично ми беше ясно, но за първи път виждах на практика застилането на трева, навита на роло като килим. Не беше интересно. Така, много ми се искаше да се включа в обиколката на градската камера. Туровете бяха напълно безплатни от понеделник до петък, но първоначалната идея беше да си тръгна от Глазго в понеделник. Хоста ми нямаше нищо против, така че си тръгнах във вторник.
Бях подранила, разбира се, както винаги, за да излязох да се разходя наоколо. И се върна по реченото време. Да си получа баджа. Сега, преводът на шотландския акцент на тургайда беше повече от предизвикателство. И макар и да не е перфектен, аз пък изобщо нямаше да се справя без помощта на Катерина, девойката от Германия, с която деляхме покрив на Инишмор. И така. Work began in 1883 when the foundation stone was laid, and it took 5 years to complete, opening on the 22nd of August 1888. The very first cost for the building was only £150,000. Finance, this is where all the taxpayers' money comes in here and then goes back out into the city for all the amenities, roads, street lighting, refuge and leisure. Where you don't see marble on the wall, it's plaster painted to look like marble. I mentioned the mosaic, it's individual tiles side by side in a Pompeii design. Some very old style buildings in the UK have some form of protection on their stairwell. We have this marble line. If you look closely, you can see that the nose has been broken, chipped off, and the main at the side here glued on. Okay, up here on the second floor. Not part of the tour, through this door, glass partition, the councillor's corridor. There's 8 committee rooms meetings take place. Okay, the political parties, the largest in the room right now is the Scottish National Party. After them, it's the Labour Party. There's 4 web cameras at either side as well, so you can go online to the glasgow.gov and you can view the last council meeting that took place. This room in here is called the Mahogany Suite. Mahogany from the Spanish Caribbean. This mural by Walter Henry represents the 15th century. People from the Highlands would bring cattle down into Glasgow Green. Back in the 19th century, Glasgow was the #1 producer of the steam ship. There were 60 dry docks up and down the line. Cat. We've got the ears, the eyes, mouth. This is the front end, and this is the back end. Определено впечатляваща обиколка, макар и почти нищо да не разбрах от обясненията. И така, продължаваме с разходката към катедралата на Глазго.
Стрит арт произведенията са част от облика на Глазгоу. Огромни красиви петна сред забързания градски живот. Доста от тях открих по маршрута към катедралата и всички те ме оставиха с затаен дъх. Не беше трудно да намеря най-старата катедрала в Шотландия, която е и най-старата сграда в Глазгоу. В далечината обаче забелязах нещо, което не беше предвидено в плана. Старо викторианско гробище, високо на хълма, подобно на това на Пиер Лашез, което видях в Париж. Реших да се възползвам от хубавото време, което не беше ясно колко ще продължи, и първо да се кача до там. 3 модерни мемориала се намират между портите и моста на въздишките, който се стига до хълма. Мемориал на мъртвородените деца, паметник на Корейската война и мемориал на носителите на кръста на Виктория от Глазвек. Статуята на Джон Нокс върху колона на върха на хълма датира от 1825 година, още преди гробището. А от върха се открива прекрасна гледка към катедралата и града зад нея. Тук има около 3500 паметника. Погребани са 50 000 души, но типично за периода, само малък процент са посочени на паметниците и не всеки гроб има камък. И малко история. След създаването на гробището Пиер Лашез в Париж, започва вълна от натиск за гробищата във Великобритания, като Глазгоу е сред първите присъединили се към тази кампания. Законът за гробищата се приема през 1832 и некрополът е официално открит през април следващата година. Гробището, като повечето ранни викториански гробища, е оформено като неофициален парк, в който липсва формалната решетка на по-късните гробища. Това оформление е допълнително подсилено от сложната топография. Пътеките на гробището се извиват нагоре към върха, където се издигат много от по-големите паметници, струпани около този на Джон Нокс. Катедралата на Глазгоу е посветена на Свети Мънго, покровителя на града, чиято гробница се намира в центъра на долната църква на сградата. Първата каменна катедрала е осветена през 1136, а фрагменти от нея са открити под структурата на настоящата, която е осветена през 1197, въпреки че голяма част от настоящата катедрала датира от основната реконструкция през 13 век. Построена върху гробницата на Свети Мънго, свещено място, което може да обясни иначе необикновеното местоположение на хълм,
Катедралата се издига бавно, не без прекъсване и преработване за период от около 150 години. И тази история отново извиква в съзнанието ми устоите на Земята. Не филма. Гледа го и него естествено, само че не може да се сравни с дебелите томове на трилогията. Само си представете, 3 поколения, картовски ръчен труд и хиляди драми и човешки съдби, свързани с построяването на подобен храм. Последен тигел през центъра и отново на централната гара.